Служебният премиер с категорична позиция по спора между пътната агенция и столичната община трябва ли да се въвежда винетка за пътуването по околовръстния път. Винетки за него няма да има, съобщи Димитър Главчев и добави, че подобна идея не е обсъждана. Обратен пример е взаимодействието между столична община и АПИ, които са решили да си разчистват взаимоотношението посредством медиите и се появиха съобщения, че щели да бъдат въвеждани винетки на околовръстното шосе. Не искам да се връщам назад в историята и да прилагам практики с един бивш началник на АПИ, но категорично няма да се толерират, нещо повече. Ще се взимат мерки срещу ръководители на институциите в изпълнителната власт поне.